схемата на Ботев Плодив. Виждате ли Лючо Арсов, Бошков лявбек, Гаров и Величков централни защитници, Йордан Минев десен бек, двама опорни халфа в лицето на Караматък и Кърков. Пред тях по левия фланг Краси Кръстев, по десния Аврамов. Николай Манчев ще бъде най-близо до Георги Христов, единствения нападател, още веднъж казвам, в схемата на Светослав Гърков. Малко по-прибран вариант е избрал наставника на жълто-черните за начало на днешния двобой. Още веднъж мисля се, че това ще се промени в хода на матча. Сега пък сериозно се активизираха феновете на Ботев Пловдив, които на свой ред отвръщат на своите опоненти.